Здравейте, приятели, любители на хардуера. Много често ме питате най-често абсурдни въпроси. Например, дали може Windows 11 да работи на по-стари машини. И то под стари машини, разбирате, 6-то поколение, 7-то поколение на Intel, в най-лошия случай 4-то поколение. И дори не се замислите, че би могло да работи и на по-стари машини. Това е прословутия Fujitsu Made in Japan, второ поколение, а модела е, не знам дали виждате, Livebook е серията, а модела, записал съм си го на ръката, защото го забравям, е 751. Хардуерът е iPad 2520M, класически прословут професор, ще я да кажа, но грешката може би е верна. Това е професорски процесор. Две ядра с хипертрейдинг, едва 4 гигабайта RAM, 2,5 са заети от операционната система, 4 общо. Тази машина обикновено я предлагаме с 8 или с 12, може и с 16 гигабайта RAM, много лесно се конфигурира апгрейд в апдейт. Така, сега ще ви покажа, че машината в момента е с Windows 11 Pro. Ето го, с последни апдейти. Систем. Отивам да ви покажа, че е активиран Windows-а. Ето го, активиран Windows-а. Всичко е наред. Стара машина, второ поколение, работи перфектно. Ако беше с повече памет, ще да бъде по-пръгава. Ето, мрежите, без проблеми. Нашата мрежа, фри мрежата ни, другата. И погледнете колко още хваща. Повечето лаптопи не могат да стигнат толкова далече. Батерейката, звука, така, защо не отиваме при звука, отиваме при звуковите настройки, да, чува се, по принцип на Fujitsu винаги звука е малко слаб. Какво ще да ви покажа, всичко си работи добре, би трябвало, wireless-а да работи, така, тук клавиатурата е AZERTY, това е така, включваме NumLock-а по някакъв начин тук. Армани. Ето го сайта ни. Къде е сайта ни точно? Сравнително бързо, отиваме при лаптопи, Windows 11 на стара лаптоп, вижте как работи, 751 като модел. Това е втената версия на 249 лева с 4 гигабайта. В момента работи тази система с SSD. Какво ще я да ви показвам? Display settings, за да ви покажа, че резолюцията тук е много ниска. Тъй като това е стар модел лаптоп, резолюцията е 2366x768. Но въпреки това, много добре се работи и на тази резолюция Windows 11. Така, показах ви, че интернета се работи добре. Така, някой международна новина тук да отворим. Отваря се. Повече памет му трябва и ще бъдат нещата перфектни. Да отида в девайс менеджера. Така, девайс менеджер. В Windows 11 да видим какво липсва. Има някои драйверчета тук, които липсват. PCI девайс. Това чипсетните драйвери, когато се сложат, те са едни и същи са Windows 10, Windows 11, всичко ще работи както трябва. Дисплей драйвера, ето HD Graphics 3000, Windows 11 се намира идеално. Всичко, тук е намерено Bluetooth, wireless, нещата се работят перфектно. Ако искате, искате не искате, ще ви пусна един Intel Burn Test. Надявам се да се сложи на драйверите, за да покажа, че нещата са стабилни. Нещата са стабилни, дайте две итерации само да сложим. Паметта може да писне, че е много малко, но да видим.
така, тест за стабилност, че работи под Windows 11 тази машинка. Би трябвало много да забави, но не, пъргава се, пъргава дори и при такова сериозно натоварване. Перформанс, нещата отиват на максимум, всички ядра са натоварени. Вентилаторите фучат, вият, както се полага при пълно натоварване, така че всичко е стабилно. Как съм инсталирал тази операционна система? Инсталирах я на друга машина, доста по-съвременна, която поддържа Windows 11. Взимам дискчето и го връщам тук. И Windows няма какво да кажат. Няма как да кажат пич, съжалявам. Даунгрейдвамите е Windows. Което означава, че Windows 11 е изкуствено спънат и е пълна лъжа, че не може да работи на стари машини. Може и още как. 28 гигафлопса. Нормално е за този процесор. Сега да видим втората итерация, как ще дали ще се повтори резултата, дали няма някакво прегряване. Въпреки че този лаптоп не съм поставил всичките му драйвери за управление на батерията, за Power Management и още други плагинки, които имат по принцип Fujitsu. Така, едно от интересните неща, всъщност ето стигнахме до края, 28-28, идеално, перфектно, стабилно. Не е като новите лаптопи, където примерно един път ви показват 28, друг път ви показват 21, 17, после се дига до 27, просто постоянно там се охлажда, прегрява и всичко останало. Сега ще ви покажа един номер как да направите този лаптоп много по-съвременен и да му сложите подсветка на клавиатурата. Взимате една такава лампичка от IKEA. Слагате я на USB. Почти като ThinkPad, даже и много по-добре. Така, ето ви лампичката. Не знам колко там, 10, 12 или 8 лева, нещо подобно. Нещо подобно. Перфектен лаптоп, модерен, с Windows 11. Когато не е натоварен, е супер тих. Може да му сложите SSD, както аз съм направил, 256 гигабайта. 8 или 16 гигабайта RAM и всичко ще бъде ток и жици. Работи ли бързо? Работи. NVIDIA драйвер се потърсят, NVIDIA драйвер. Всъщност много пъргаво работи и то на фри мрежата ми, която е ограничена. Това е AirMoney Guest. Тук паролата е заключена, тук много по-бързо работи интернет. Това е хора от мен. Показах ви супер стара машина. Отново, да ни си помисля, че някой че го лъжа. Ето е машината. Fujitsu Livebook е, гледам си пак пещол на ръката, 751 с Core i5-2520. Второ поколение. Двойкото означава второ поколение. Това е 2012 година, сега сме 2023. Т.е. лаптоп на 11 години, който работи с Windows 11. Вижте каква нумерология, как съдбата просто е намесена тук. Айде, чао, че започвах да говоря глупости, хора.